Какво става? Кой си ти? Га! Какви проблеми, бе? Какви? Га! Какви заложници, какви терористи, бе? Добре. Имам задача. Добре, ще видя какво ще направя. Добре. Така според мен е идеално. Снима ли в момента? Снимам. Така сме примерно. Добре. Стига се хили, бе! Нищо прожет. Заложи ги така нагоре! Добре, кой там пак? Абе стига се хилихте, бе! Идей, това беше още по-добре. Така, това тук за всеки. Този път без изцепки, защото ми омръзнахте вече. Халем. Добре. Издържа да не се хилиш до края. Халем. Остана! Това как се? Значи, махале. Дали, все едно ме учиш. И серото удръгне, тогава е с узито серото, да. Добре, чак. Я погледай към мен, бро. Добре. Халем. Ай, дамата чаша език. Мисля, че се получи перфектно. Так. Я прави тъпи физиономии, докато страш. Ти си с автомат, бе, дръж, бе. Да, бе, ама дърви палеца. Дърви. 3, 2, 1, 2, 3, 1, 3, 2, чакай, стой. 1, давай. Някъде трябва да спреш, че не почнеш да путиш и пуста. Снимам ви през цялото. 3, 2, 1. И прибирай. Това мая бармана. Батъл, те пахме човека за нищо. Това мая бармана. Бате, само ни разхождат. Това беше репликата. Чакай, я спускам трябваше. Бата, това мая бармана. Бате, кай честно, барма ли, бе? Бармана! Бате, само ни разхождат, бе, наистина. Глупости правя. Бас, пахме човека за нищо. начин и с нами от глупости. Само хабиме ресурсите. Това мая бармана. Да, верно ли е барман, бе? Само ни разкарат за глупости, обаче, напоследък. Махалем! Тук що ти казах, че убиха брат ти? Махалем! Махалем! Убиха брат ти!
Пускаш ли я? Аре бе, баце! Чакай. Аре бе, стана утре! Гума сменях! Аре, тръгваме, че няма време.